Здравейте, приятели, аз съм Айханин Фая и днес искам да ви представя най-дългият ми клип в историята на YouTube. Защо се питате вие? Защо е толкова дълъг? Защото е много интересен и просто не се сдържах да е кратък. В историята на човечеството е имало много случаи на хора, които са дошли от миналото и на хора, които са дошли от бъдещето. Или, по-точно казано, имало е моменти, в които хора, дошли от миналото, са ни предсказали бъдещето или обратното. Този видеоклип е много интересен, от който ще настръхнете. Да, разбира се, ще има моменти, в които ще си казвате: "Вау, това не е така, това е приказка, това е монтаж." Но, приятели, искам да ви кажа едно. Всички кадри са заснети от случайни минувачи или репортери или телевизионни компании. Видеоклипът ще е много интересен, така че не забравяй да се абонираш за моят канал с камбанка, да лайкнеш този видеоклип и хората, които успеят да издържат до края на видеоклипа, имам един много малък подарък, но е много ценен. Приятно гледане, приятели! Любител на бокса. Видеозаписът е от мача между Майк Тайсън и Питър. Зад боксерите камерата е уловила човек с непонятно устройство. Изглежда, че той е снимал мача на телефона си, но през 1995 година е нямало смартфони и първият смартфон с камера е бил представен през 2000 година. Този видеоклип е набрал повече от 5 милиона гледания в YouTube. Мнозина смятат, че всъщност това е камера на Casio, серия от 1995 година. Други твърдят, че устройството в видеото е съвсем различен цвят. И освен това, защо той снима вертикално? Не е ли малко странно? А вие, ако бяхте, как бихте заснели боксовият матч? Вертикално или хоризонтално? Долу в коментарите споделете вашето мнение. По-бърз от вятъра. Този запис е направен по време на футболен матч в Уругвай. Докато камерата снима матча, виждаме в трибуните някакъв човек, който тича с луда скорост. И най-интересното е, че минава през останалите хора. Разбира се, много зрители веднага решиха, че това е фалшив видеоклип или монтиран. Въпреки и да не е истина и да е монтаж, това, което виждаме на камерата, трудно може да се обясни и определи като пътуване във времето. Защото първо трябва да се обясни този феномен ангел. В това видео от уличните камери за наблюдение в Япония виждаме как наближава неизбежна трагедия. Камион е на път да се блъсне с мотоциклет, но вижте само какво се случва. Изглежда буквално от нищото се появява някакъв човек, или можем да го наречем ангел, и го спасява. След това шофьорът излиза от камиона и е в пълен шок. Той не може да повярва на случилото се. Човекът, който се е срещнал със себе си. Тази история по-скоро е приказка или фентази филм. Хейкън Нордквист твърди, че в един слънчев ден се е появил портал в неговата кухня, който го е отвел в бъдещето. На пръв поглед историята изглежда пълна глупост и честно, той не е очаквал подобна ситуация. И там той се среща със себе си. Там той записва видео с него и се прегръща със себе си. И най-странното е, че двамата имат едни и същи татуировки на ръката си. Но както казах и в началото на клипа, това по-скоро прилича на приказка, но има едно голямо но. Има научни теории, които позволяват пътуването във времето. Така че, защо пък не? Загадъчното момиче. Със сигурност много от вас сте запознати с историята на жената с мобилния телефон от филма с Чарли Чаплин в цирка. Филма е излязла през 1928 година. Ако не сте запознати, то ще кажа само няколко думи в качеството на предистория. Има сцена, в която жена върви по улицата и говори по мобилен телефон. Като цяло всичко е наред, можем да твърдим, че не е телефон, но приближавайки кадъра, виждаме, че тя действително говори и казва нещо. Може би си е поставила просто ръката и говори сама на себе си. Поради лошото качество не може да се разбере много добре. Но има и друга, още една странна сцена. Отново от филм на Чарли Чаплин, но този път 10 години по-късно. През 1938 година на видеозаписът виждаме група млади момичета, които се разхождат по улицата. Тук ясно се вижда, че тя наистина държи нещо в ръката си. Но дори тук сцената е много странна. За да отречем, че това не е телефон, трябва да приемем факта, че тя говори сама на себе си. По някаква причина приятелките й не обръщат никакво внимание на нея и на това чудо на технологията, която е точно
под носа им. Както знаете, тогава е нямало такива технологии и в края на краищата случая остава загадка. Крадец, пътешественик във времето. Това е поредният запис от камерите за наблюдение. Виждаме магазин, който изглежда затворен, но не и за този човек. Той просто се минава. И по това време на записа, годината на записа се променя от 2016 година на 2019 година. След това отново се връща и така, докато той не напуска магазина. Даже местният просек се събужда и видимо е в шок. Единственото странно нещо в клипа е този странен ефект при неговото преминаване. Дали е истина или фейк, оставям вие сами да решите. Долу в коментарите споделете вашето мнение. През 1987 година в Шанхай полицията е задържала момче, който се е разхождал измежду автомобилите. Опитвайки се да говори на неразбираем език, момчето е било облечено в дрехи, които китайците са носили в древността. За да разберат полицаите откъде идва момчето, са го спрели и са започнали да го разпитват. Никой не е можел да преведе това, което е говорил. След като са се обърнали към лингвист, са разбрали, че момчето говори на древен китайски език, който отдавна е забравен и че името му е Юнг Ли Чонг. Той говори за манастира, в който живее. След това е назовал някаква година по манастирския календар, след което е изчезнал. И когато изследователите намират този манастир, намират и монах, който твърди, че това дете е било в манастира преди няколко години. На височина от 2800 метра в територията на Алтай, монголски овчари са открили древна гробница, чийто акцент е била жена, на чието крака са били обувки, които ясно приличат на маратонки Адидас. Според археолозите, находката датира от около 500-та година преди нашата ера, така че намерените останки могат да се считат за своеобразен поздрав от миналото. През 1930 година селски лекар се е завръщал у дома след посещение на своя пациент, който е живеел в Кент. Пациентът е бил много болен, така го е посещавал всеки ден и е познавал района много добре. Един ден, когато той напуска къщата на пациента си, е забелязал нещо много странно. Околността е изглеждала малко по-различно от преди. Вместо път е имало кална пътека, която го е водила до пусти поляни. Докато лекарът се е опитвал да разбере какво се е случило, той среща странен мъж, който е вървял малко зад него. Бил е облечен някакси старомодно, носейки стар мускет. Мъжът също забелязал лекарът и спрял. Докторът изумен се обръща, за да види кой го следва, а таинственият мъж вече не е бил там. По време на битките за освобождение на Естония, които са се водили през 1944 година, недалеч от Финския залив, развит танков батальон в гората се натъква на странна група кавалеристи, облечени в исторически униформи. Когато кавалеристите са видели танковете, са започнали да бягат от тях. Но след дълго преследване те са успели да задържат един от странните хора, който е говорил на френски език. Затова са помислили, че е войник на съюзническата армия. Кавалеристът е бил отведен в щаба, но всичко, което той разказвал, е шокирал както преводача, така и офицерите. Кавалеристът казва, че той е бил от войниците на Наполеоновата армия и са последните оцелели, които се опитват да излязат от обкръжението. И войникът също споделя, че е роден през 1772 година. В края на 80-те години в Тихия океан на капитан от втори ранг му се е случила интересна и загадъчна история. По време на една от тренировъчните кампании в района на пролива Лаперуза започва страшна гръмотевична буря и командирът решава да изкачи подводницата на повърхността. Дежурният моряк е съобщил, че подводницата се е натъкнала на някаква спасителна лодка, в която са намерили полумъртъв и смръзнал в униформата си японски военен моряк от времето на Втората световна война. При проверка на личните му вещи е открит парабелум, а също така и документи, издадени на 14 септември 1940 година. Тази мистериозна история се е състояла през 1952 година в Ню Йорк. През ноември неизвестен човек е бил блъснат на Бродуей. Тялото му е отнесено в морга. Полицаите са били много изненадани, че младежът е облечен с много стари дрехи. Също са намерили стар часовник и нож, произведен в началото на века. Полицията е намерила удостоверения, издадени преди около 80 години, както и визитни картички, оказващи неговата професия на пътуващ продавач. След като са проверили адреса, на който е бил регистриран, не е било възможно да се повярва, че улицата, указана в документите,
не съществува от около половин век. В резултат на разследването се е установило, че починалият мъж е баща на жена дългожител. По нейни думи, мъжът се е загубил преди 70 години, след като е излязъл на разходка. За да докаже истинността на думите си, жената показва снимка, която е от 1884 година, а на самата снимка е същият мъж в същия странен костюм. През 1954 година, след протест в Япония, мъж е задържан по време на паспортен контрол. Всичките му документи са били наред, с изключение на това, че са издадени от несъществуваща държава на име Туарет. Самият човек е твърдял, че неговата страна се намира на африканския континент, между Франция, Судан и Мавритания. Освен това, той е бил изумен, когато е видял, че на мястото на неговия Туарет се намира днешен Алжир. През 1991 година в Русия железопътните работници са забелязали нещо много странно. Те са видели отдалеч за идващ влак от вече спряна железопътна мрежа, на която даже вече няма рилси. Това е било паровоз с 3 вагона. Влакът е бил с много странен външен вид и определено не е бил руски, което е много странно. Влакът е подминал работниците и се е движил посока Севастопол. Информацията за този инцидент е от 1992 година, като през 1911 година в Рим се е загубил един пътнически влак с много пасажири. На този ден е имало много гъста мъгла и влакът се е загубил вътре в тях. Странно, нали? А сега изведнъж се появява в Русия, който се движи по почти несъществуващи рилси. Учените все още не са успели да разузнаят това явление. През 1994 година екип от норвежки риболовен кораб в северните води на Атлантическия океан са открили 10-месечно момиче. На нея й е било много студено, но е била жива. Момичето е било вързано за спасителен пояс, на който е имал надпис Титаник. Трябва да отбележа, че това дете е намерено там, където през 1912 година е потънал Титаник. Когато са погледнали архивите с пасажирите, наистина е било регистрирано 10-месечно момиче. Този инцидент се случва през 1992 година с италианец, който изчезва точно по време на разходка с жена си. 2 дни по-късно се прибира много уморен и объркан и не осъзнал как е изчезнал. Той споделя, че се е преместил в бъдещето на 5 века напред и се озовал в град на бъдещето. И той споделя, че всички хора са били облечени еднакво. Когато той се заговаря с група от хора и споделя, че е от Италия, това предизвиква голямо удивление от тях. Според тях, такава държава е престанала да съществува през 21 век. Градът на бъдещето, според думите на мъжа, е било много неудобно и враждебно място. В него е нямало нито една стара сграда, без дървета и храсти. Храната е заменена от някакви безцветни медузи, безвкусни храни, но много ситни. Гражданите са решили да му покажат най-безопасните места, където той е можел да преживее катаклизмите, но той внезапно се е върнал в нормалния си живот. Таинственият самолет TC-4 през 1992 година. Самолетът е бил над летището в Каракас, столицата на Венецуела, чакащ одобрение за кацане. Самолетът е бил видян от служителите на летището, но не се е показвал на радара, което е било много странно, но са успели да се свържат с пилота. Изплашен, пилотът е съобщил, че изпълнява чартерен полет 9:14 от Ню Йорк за Майами с 54 пасажира на борда и трябва да кацне в 9 часа и 55 минути. А накрая той е попитал къде се намираме. Съобщението на диспетчера го е шокирал, като му е споделил, че е над летището над Каракас в Венецуела и му дали разрешение за кацане. Таинственият самолет благоприятно и безпроблемно се е приземил. Когато на пилота са съобщили, че той се е приземил на 21 май 1992 година, той е бил много учуден. Виждайки служителите от прозореца на своята кабина, той е започнал да крещи: "Не се приближавайте, ние ще излетим от тук." Служителите на летището са видели изумените лица на пасажирите, след което пилотът веднага е потеглил, самолетът се е издигнал високо в небесата и е изчезнал. Знам, че
че повечето хора няма да повярват на тази история, но има записи, записани от диспетчерите на летището в Каракас. Лятото на 1936 година се е случило нещо много странно. В едно малко калифорнийско градче по улиците на градчето се е появил старомодно облечен и сплашен старец. Местните са му предложили помощ, но той продължавал да се плаши. Странното му поведение веднага се е забелязало от местните жители. В този малък град всеки се е познавал с всекиго и появата на такъв човек е нямало как да остане незабелязано. Когато около старецът започнали да се събират група от хора, той започна да се оглежда и да се плаши още повече и изведнъж е изчезнал. Има десетки очевидци. Много странен инцидент, който се е случил с една подводница. Подводницата е била във водите на скандалния Бермудски триъгълник, когато изведнъж е изчезнала. Момент по-късно сигналът от него е бил получен на радара вече от Индийският океан. Но този инцидент не е бил ограничен само до движение в пространството и времето. Също така се е случило нещо много странно. Екипажът на подводницата само за 10 секунди е остарял на 20 години. През 1912 година по време на пътуване на влак от Лондон към Глазгоу от някъде се е появил мъж, който в ръцете си е имал дълъг къмшик и малко парче хляб. В първите минути той е бил в шок, но когато той е дошъл на себе си и е рекал: "Аз съм сводник Пимп Дрейк. Къде съм? Къде дойдох?" Също така той е утвърждавал, че е от 18 век, но след няколко минути той внезапно е изчезнал. Специалисти от Националният музей са твърдяли, че последният артефакт, намерен от човек дошъл от миналото, е от 18 век. И най-плашещото е, че наистина е имало човек на име Пимп Дрейк, роден през 18 век в това село и е бил сводник. През декември 2008 година китайските археолози са открили огромната гробница на императора Си Цзен, която в протежение от 400 години никой не я е отварял. Когато учените са очистили терена около гроба на императора, те са намерили малко парче метално желязо, но при по-детайлно поглеждане те са установили, че това е съвременен гравиран швейцарски часовник. Какво е правил съвременен швейцарски часовник в гроба на Си Цзен още преди години? И това не беше всичко, приятели. Другата седмица ще кача още интересни клипове. След 2 седмици ще кача още по-интересни видеоклипове. След година, 2, 3, постоянно ще качвам интересни видеоклипове. И именно, за да не ги пропускате, се абонирайте за моят канал с камбанка. Също така не забравяйте един лайк, един коментар и едно споделение. Ще се радвам много. Благодаря ви за подкрепата, обичам ви, ценя ви. Както си спомняте, в началото на видеоклипа споделих за подаръкът. Подаръкът е моята първа електронна книга "Как да станете популярни във Facebook". За да я получите, се абонирайте за моят канал с камбанка, един лайк на този видеоклип и долу в коментарите напишете: "Аз искам тази книга" и вашият имейл. Чао, приятели, и до скоро!